Сега, както ви обещах, отиваме при Кирил Горанов, за да видим какво ни е подготвил той днес в рубриката «Астрология отвъд». Здравей, Кирил! Здравей, Деси! Много ми е приятно да те видя отново. Как си? Добре. За какво ще си говорим с теб днес? Ти ми спомена нещо много интересно, че рождената карта, по нея можем да разберем какъв тип лекар, специалист или терапевт да си изберем. Да. Как се случва това? Ми по принцип в хороскопа има определена зона, която е свързана с това как контактуваме с другите хора. Тя се намира в седмия дом. Това е обсега на седмия дом. И всеки един човек има задължителни изисквания спрямо този дом, по който може да се намират най-добрите консултанти, терапевти за нас. Тоест да разбирам, че това, което ни е в седми дом, е определящо. Да, и самото начало на седмия дом. Той много лесно се изчислява. А да ми припомниш само за какво беше седмия дом? Седмия дом по принцип е свързан и с брачните партньори, с приятелите, но той е свързан и с консултативната практика и всъщност хората, които могат да бъдат наши терапевти, възможно най-обективни спрямо нас, са показани в седмия дом. А за това ли много често ми се е случвало, когато, например, посетя лекар, независимо какъв здравословен проблем имам или просто за консултация, някак си интуитивно усещам този човек, доверявам му се, преди той дори да е почнал да говори с мен, и случвало ми се обратното, нали, колкото и добър специалист да посещавам, но влизайки при него, някак си усещам дистанция, разстояние и той става сякаш не моя лекар. Това ли е причината? Свързано е, защото реално погледнато при вас седмия дом е в знак Риви. Така че интуицията е много правилна и като цяло най-лесният начин да го обясня това нещо е спрямо различните асценденти. Mm-hmm. Много е прост примера. Значи всеки един човек може си сметне какъв му асцендента спрямо часа на раждане и местоположението. И понеже асцендента, седмия дом е обратен на асцендента, стоят последния начин. Ако асцендента на даден човек е Овен, то е най-добре да се консултира с хора, които имат или Слънце в знак Везни, буквално с зодия Везни, или като цяло имат доста Везни в хороскопа. Но най-лесният вариант е да се хване Слънцето. Сега няма как да отидете при доктора и директно го питате. Коя зодия си? Не, за зодията не е чак толкова проблем. Проблема е, ако тръгнете да го разпитвате, нали, в колко часа е роден, къде е роден. Тогава става малко странно. Добре, каза, извинявай, че те прекъсвам, но мисля, че е важно да го изясним за нашите зрители. Ние сме го казвали и друг път, но нека го повторим. Ти казваш, че е важно да знаем нашия асцендент. В случая каза, че ни е важно мястото и часа. Абсолютно. Има ли обаче някакво възможно или допустимо отклонение, за да не сбъркаме асцендента си? Защото сега, ако отидеш, можеш да си провериш часа на раждане, но преди години не се записва тези неща и ние се доверяваме на майките, които ни казват в колко часа точно сме родени. Да, има такъв метод, който се нарича ретификация, но там вече трябва с професионален астролог, нали, човек да се свърже. Но честно казано, асцендента, то е много проста формулата, в смисъл 24 часа има в денонощието, 12 зодиакални съзвездия, по 2 часа стои един асцендент. Сега понякога има хора, които са родени на границата между два асцендента. Възможно е седмия дом да попива и други знаци, нали? Не просто да започва примерно във Везни, ами вътре ще има и малко част от Скорпион, така че и Везни и Скорпион са добър вариант, нали, при асцендент Овен. А при асцендент Дева да попитам аз, защото моя ще Дева. Ще стигнем и до там. Аз се бързам. Аз обичам поред да ги карам. Да. Нали, при Телеца е много добър вариант, а хора, които имат Скорпион или Стрелец, Слънце Скорпион или Стрелец, те ще са най-добрите терапевти и обикновено такъв тип хора с асцендент Телец най-добре да се терапевтират или да избират лекари, които са тясно специализирани. Mm-hmm. Защото това е типично за скорпионската енергия. При асцендент Близнаци седмия дом попада в знак Стрелец. Опозиционния знак, така че хора, които имат Стрелец и Козирог. Нарочно казвам и следващия знак, поради проста причина, че седмия дом може да съдържа и следващия знак. Така че при асцендент Близнаци хора, които са със Слънце в Стрелец и в Козирог, стават за наши терапевти, лекари и така нататък. При рак трябва да имаме Козирог, седми дом или Водолей. Обикновено това са хора, които са доста авторитетни. И обикновено асцендент рак ще търсят хора, които са авторитети в дадена област. Било то, нали,
свързани с каквито и да било методи, които трябва да ги терапевтират. При лъва седмия дом е във Водолей и по принцип при асцендент лъв най-добрият вариант е човека, който се терапевтираме при него или е наш лекар, да има енергия на Водолей или на Риби. Може да е склонен човека и към малко по-алтернативни методи на лечение заради този седми дом. При асцендент дева, ето да ти питаш, седмия дом е в Риби и наистина е добре не само партньора, ами човека, който ни консултира, терапевта, лекаря, да има черти на Риби или на знак Овен даже. В смисъл, те вървят поредно. И другото нещо, което е, холистичните методи тук са много добри като вариант и всякаква форма на алтернативна медицина при седми дом в Риби. Особено за засичане на проблемите. При асцендент везни, вече нещата се обръщат, седмия дом попада в Овен и хора, които имат Овен и Телец като Слънце, е добре да терапевтират хора, които са с асцендент везни. При асцендента Скорпион отсреща стои Телец, така че Телец и Близнаци са по-типичните Слънца, които са добри за избор на лекар, примерно да е зодия Телец или Близнаци, за да може да ви терапевтира качествено. Другото нещо, което е, обикновено асцендент Скорпион, като си харесат даден лекар, те се задържат с него и много трудно могат да го сменят. Да, защото самия седми дом попада в Телец. При асцендент Стрелец най-добрият вариант е по Близнаци. И тук имаме едно много интересно изключение. Значи при асцендент Стрелец, понеже седмия дом попада в Близнаци, тук може да имаме двама или трима терапевти, просто да се искат две или три различни мнения. Да. И другото, което е, нали, хора, които имат енергия на рак също. Слънце в знак рак. При асцендент Козирог, седмия дом попада в рак. Много често такъв тип хора с асцендент Козирог развиват силна емоционална връзка с своя лекар, терапевт или прочее. Нали, заради седмия дом в рак. А при асцендент Водолей, седмия дом попада в лъв. И обикновено това са хора, които търсят лекаря им или терапевта им, да даже може да е по-популярна личност, да е по-авторитетен заради седмия дом в лъв. При асцендент Риби, обикновено това е най-трудно намират своя терапевт, защото седмия дом е в знак Дева и това са хора, които имат много изисквания спрямо терапевта или лекаря и тези изисквания трябва просто да бъдат покрити. Винаги ме изненадваш с информацията и знанията, които даваш, защото оказва се, че астрологията наистина е една наука, която може да ни разкаже всичко за живота ни и за нас самите. И най-интересното според мен е това, че освен, нали, терапевти и лекари, може по същия начин да се избират и хора, които буквално ви правят маникюра, хора, които ви подстригват, нали, по аферата. Това вече... Седмия дом винаги е свързан с интеракцията с други хора. Ако искате, примерно, да си правите татуировка, примерно, татуиста е окей да бъде от този същия знак. Нали, Слънцето да попада във вашия седми дом. Защото седмия дом показва и как вие комуникирате с света. И това са хората, които са най-обективни спрямо вас. Това са хората, които никога няма да направят грешната диагноза. Нали, има по принцип едно изключение, нали, по 12-ти дом. Той е по принцип предходния знак преди асцендента. Обикновено там, това е дом на Рибите и там могат даже да ни дават и грешни мнения. Примерно, ако асцендентът е Овен, 12-тия дом ще се падне в знак Риби. И ако отидете, примерно, при терапевт или лекар, който има Слънце в Риби, вероятно и да ви обърка диагноза даже. В смисъл, 12-тия дом е малко... трябва да се внимава с него. Да те попитам, ако не сме си направили... Нали, по нашата карта не сме разбрали кой точно е терапевта, подходящ за нас. Има ли шанс да сбъркаме и да получим грешната диагноза? Защото предполагам, че нашите зрители не ходят на лекар след като са си направили картата. Аз казвам, и са видяли, специалист. Това е когато се избира лекар за по-дълго лечение или пък за операция или цяло, някаква за сложна интервенция. Да. Нали, хубаво е да се съобрази този метод. Нищо не ви коства да попитате човека кога е роден. В смисъл, просто за ваша информация. Аз лично така правя. Имам доста ученици, които го практикуват това нещо и има резултат. Пробвал съм и по 12-ти дом, и по 7-ми дом. Аз си задържам по 7-ми дом.
Много ти благодаря за този разговор. Мисля, че бяхме полезни за нашите зрители. Ще те очаквам отново и следващия понеделник, за да разберем какво ще ни кажат звездите тогава и в коя насока ще се отдадем. Благодаря ти.